Здравейте, приятели! Днешното видео е за тези от вас, които се поинтересуваха какви осигуровки дължи самоосигуряващото се лице през 2024 година. Самоосигуряващите се лица могат да избират колко да плащат за осигуровки, от гледна точка на това дали искат да се осигуряват за всички осигурителни случаи или искат да се осигуряват само за фонд пенсии. Самоосигуряващите се лица, които искат да внасят по-ниски осигуровки и да се осигуряват само за пенсия, при тях осигурителната вноска тази година е в размер на 259 лева и 37 стотинки. Но ако искат да се осигуряват за всички осигурителни случаи, ще плащат малко повече, с 32,66 е разликата. Тоест, ако решат да плащат малко повече, могат да се възползват от различни обезщетения, които да ползват. Като обезщетение за когато са в болнични, за временна нетрудоспособност, обезщетение при майчинство или бащинство. Тогава в тези случаи самоосигуряващото се лице трябва да плаща осигуровки в размер 292 лева и 3 стотинки. Тук разпределението на фондовете и сумите зависи от това дали лицето е осигурено преди 1960 година или след това. За тези, които са осигурени преди 1960 година и са решили да се осигуряват на по-евтиния вариант, т.е. само за фонд пенсии, тогава осигуровките за държавното обществено осигуряване са в размер на 184,73 лева, за здравното осигуряване са в размер на 74,64 стотинки. За другите, които са родени преди 1960 година и искат да се осигуряват и за болнични и майчинство, съответно и бащинство, тогава размера на осигурителната вноска за ДОО за всички осигурителни случаи е в размер на 217 лева и 39 стотинки и здравното осигуряване отново е 74,64 стотинки. За другите осигурени лица, тези, които са родени след 31 декември 1959 година, осигурителните вноски по фондове са за тези, които са избрали да се осигуряват само за фонд пенсии, ДОО-то е в размер на 138 лева и 8 стотинки, допълнителното задължително пенсионно осигуряване е в размер на 46,65 и здравното осигуряване е в размер на 74,64 стотинки. За осигурените след 31 декември 1959 година и които са избрали да се осигурят за всички осигурителни рискове, т.е. за болнични, за майчинство и бащинство, да имат право на обезщетения, тогава размера на осигурителната вноска е в размер на 170 лева и 74 стотинки, допълнителното задължително пенсионно осигуряване е в размер на 46,65 и здравното осигуряване е в размер на 74,64 стотинки. Реално разликата ви излиза в това дали да се осигурявате и да получавате обезщетения за болнични и майчинство или само да се осигурявате за фонд пенсии. Разликата ви е в размер на 32 лева и 66 стотинки. Как може да си плащате осигуровките? Осигуровките може да ги плащате по банков път на съответните банкови сметки, които виждате на екрана, като банковите сметки не зависят от това в кой НАП сте регистрирани, тъй като вече се плащат по единни сметки, които са общи за НАП за цялата страна. Другите начини на плащане на осигуровките са чрез това да платите на посттерминал в НАП или да използвате виртуалния пост през сайта на НАП. И има още един начин, през който може да плащате. Това е чрез EasyPay.
като тук таксите варират и в зависимост от това какво предпочитате, може да си изберете и подходящ начин за плащане на осигуровките. Самоосигурящите се лица, не забравяйте, че освен да си платите осигуровките, трябва да се подава ежемесечно и декларация за вашите осигуровки, декларация образец 1 и отделно трябва след като приключи годината, след като видите имате ли осигуровки за изравняване или не, също така трябва да се подаде и една декларация образец 6, но тя е годишна. Т.е. ежемесечно до 25-то число на следващия месец имате задължение да подавате и декларация 1 за осигуровките. Днешното видео е това, очаквайте следващото с това какви промени са приети по отношение на данъци и осигуровки за годината. До скоро!